Съдия Куцкова, за днешното недоволство на вашите колеги от Софийския градски съд. Вие казахте, че това не е фиаско, но във всички случаи е двоен аршин. И дотолкова, доколкото от състоянието на съдебната система в България зависи абсолютно всичко. Какво означава двоен аршин? Обяснете този случай, защото не всички са следили тази драма с избора на шеф на Софийския градски съд. Да, най-големият и най-тежко натоварения съд в държавата, това е Софийският градски съд. Там се разглеждат дела с изключително голям интерес. Нямам предвид наказателните. Повечето от наказателните отидоха в специализирания съд, но там се разглеждат търговски спорове за милиони. Разглеждат се граждански дела също с много голям интерес. И е много важен този голям съд да бъде ръководен от човек, който е прият и уважаван от колегите си. През пролетта не беше избран единия кандидат, колегата Евгений Георгиев. Сега се появи втори кандидат, колегата Алексей Трифонов, с когото сме съди в един и същи съд през няколко стаи работим. Аз не мога да оценявам качествата на кандидатите, защото никой до сега не е бил председател на градския съд, за може да ги сравняваме. Аз не мисля, че и колегите от градския съд имат нещо лично срещу колегата Трифонов. Напротив, той е един симпатичен човек и не съм чула някой да каже нещо лошо за него. Възмущението им се състоеше в това, че след като те два пъти правиха събрание, слушаха и двамата кандидати, изразиха една значителна подкрепа, не 100%, но над 60%, за колегата Евгений Георгиев да им бъде председател. И изразиха това становище пред Висшия съдебен съвет. По закон, Висшия съдебен съвет не е длъжен да се съобразява с мнението на общите събрания на съдиите от съответния съд, на който ще се избира председател. Но идеята в промените на закона на съдебната власт от последните две години беше съдийското самоуправление, за което ни критикуваха за съдебната номенклатура и в годишните доклади от Брюксел, и имаше много възмущение в самата гилдия. И затова съдийското самоуправление и мнението на съдиите от съответния съд в общи линии от настоящия Висш съдебен съвет, аз днес го прочетох, не съм си правила лична справка, че 9 пъти до сега при избор на председатели членовете на Висшия съдебен съвет са казали: да, ние ще подкрепим този кандидат, защото той е подкрепен от колегите си. И какво изведнъж сега обаче? И сега се получи обратното. Те казват, ние сме шефовете, ние преценяваме, окей, вие така искате, но ние пък така преценяваме. Това е по закон, Висшия съдебен съвет не е длъжен да се съобрази. Въпросът е, че 9 пъти се съобразява, един път не се съобразява за този толкова тежък съд. И затова мисля, че голямата част от колегите в градския съд са възмутени. И затова те поканиха членовете на съдийската колегия да дойдат и пред тях да изложат мотивите си. Които не са публикувани, впрочем. Това е много важно. Сега, мотивите по принцип, за мотиви се приемат изказванията след изслушванията. Така и поканиха ги, те не дойдоха. Те не дойдоха. Някой от тях, един от колегите от съдийската квота, беше отговорил писменно, че участва в комисия, което е съвсем извинителна причина, но той не беше и той беше гласувал в съответствие с волята на съдиите от градския съд. Какви са подозренията, съдия Куцкова? Можем така да говорим дълго, но в крайна сметка, когато се определя неясно и без аргумент. Подозренията е, че отзад стоят някакви интереси. Аз въобще не искам да допусна, че колегата Алексей Трифонов може да е станал проводник, че ще стане проводник на такива интереси, ако... Той започва ли с фалстарт? Аз не мога да кажа, че той е започнал с фалстарт, защото той още не е почнал. Той не е встъпил като председател, иначе, няма... но определено ще се сблъска с недоверие на голяма част от колегите от градски съд. И ако все пак Върховният административен съд не уважи жалбата на другия колега и колегата Трифонов встъпи като председател на градски съд, ще са му необходими и много усилия, за да завоюва доверие. Във всички случаи, съдийската квота в Висшия съдебен съвет трябва да даде обяснение, защото пък представете си, че Върховният административен съд
върне избора, какво ще стане в тази българска... Ново гласуване. Лошото е, че ще има само изпълняващи функцията председатели. Това не означава, че съдът е спрял да работи. Хората си гледат делата, пишат си ги, но не така е хубаво. Така иначе посланието и вкусът, който остава в устата, не е много приятен. Определено. Това е обаче нищо в сравнение с направеното от прокуратурата. Изпратеното писмо до съдията по толкова шумното, важно и буквално вече скандално дело на бившата кметица на район Младост Иванчева. Прокуратурата каза, не давайте на трите съдийки от Върховния касационен съд делото. Те искаха да го проверят. Не им го давайте, все пак са им го дали. Това е безпрецедентно. Може би трябва да обясня, че всеки по-висше стоящ председател на съд има право да изпрати съдии от по-горния съд или лично да направи проверка по движението, организацията на работа по едно или по много дела. Това години наред аз съм била председател и аз съм пращала по районните съдилища и в нашия съд е пращано. Тоест това не е нещо необичайно, това е регламентирано в закона. Държа да подчертая, че такава една проверка цели само да провери организацията на работа. Как се насрочва, спазват ли се сроковете, как е организиран, как са избрани съдиите. Това са неща по организацията. Тогава защо от прокуратурата казват, общо взето тяхната забележка беше, че не желая такава проверка, защото това можело да повлияе на безпристрастността на вземането на решението. И това с мен е, чуда се как меко да се изразя, пълно безобразие. Защото както ви казах, това е една проверка по организацията. Никой няма да каже на съдиите от специализирания апелативен съд, пуснете ги или задръжте ги. Най-вече на съдия Хинов и на тези, които гледат апелацията. В момента е, обяснете дело... и какво става с това дело, защото наистина вече не се хваща края. Хората не са длъжни да разбират от нашите сложни процедури. Делото се гледа на първа инстанция от колегата Хинов, който го гледа, както се казва, по същество. Ще се разпитват свидетели, експертизи и така нататък. Той на първа инстанция ще каже виновни ли са или не са виновни. И той обаче на първа инстанция пусна Иванчева и нейната заместничка. Всеки един наказателен съдия по време на гледане на делото, понякога и преди гледане на делото, но в случая като гледа делото, има право да прецени дали е събрал достатъчно доказателства и може да измени мярката за неотклонение от задържане под стража в домашен арест или да ни я измени, защото говоря абстрактно, нямам нищо общо с конкретния случай. Твърде е възможно, ако подсъдимите излязат на свобода, да заплашват свидетели, да избягат и така нататък. А тъй като тези свидетели вече са разпитани, дали са показания? Това е преценило, но от горната инстанция му отмениха и то в светкавична бързина спряха изпълнението. Те не са го отменили. Те спряха изпълнението на неговата... Защо става всичко това? За да излезем от тези дебри. Защото делото Иванчева е знаково дело. То беше първото с този унизителен, това е унизително задържане пред спортната палата, пък нито един свидетел не каза, тя е искала подкуп. И сякаш всичко не, се крепи да на това. Не, говорим по същество. Това са да. Фактите. Не, за сега ние не знаем какви са фактите, дали те са взели подкуп, дали са искали, дали тези пари са ги пипали и така нататък, защото, извиняйте, само на база изнесеното по медиите, все пак аз съм съдия и знам, че много често това, което е в папката по делото, е доста различно от това, което се изнася публично. Дали са виновни или са невинни, това ще го каже съдия и то на три инстанции. Обаче, знаете, извинявайте, съдия Куцко. Да, Зорлин ги превърнаха в мъченици. Да, и публиката прави сравнение с двамата от собствениците на GP Group, които са обвиняеми за пране за пари. Прокуратурата им спря, ако не се лъжа, един банков превод за 15 милиона евро. И те двамата са на свобода и си чакат делото. Докато тези две, както вие казвате, превърнати в мъченици, са в затвора. Те дори да са виновни, дори да ги осъдят на затвор, това ще им се приспадне. Искам да кажа, че и домашния арест по всички международни стандарти, по нашето право, се приравнява на мярката задържане под стража, защото това е много сериозно ограничение на човешката свобода. Но прави впечатление именно, мене като гражданин прави впечатление отношението към едни жени, които нямат вид като да убият някого, да избягат и така нататък. И лично за себе си аз не мога да си обясня защо е необходимо, при положение, че
по принцип за тези престъпления, които не са насилнически, такива стопански престъпления на белите якички, рядко се взима мярка за отклонение задържане. Защото е символ явно. Вие не смеете да го кажете, но това е символ за цялата работа на специализираната прокуратура, специализиран съд и КОН. Достатъчно коментатори има по въпроса, все пак аз се придържам на това, което работя. Накрая, защо се задава, или всъщност тя започна покрай това писмо на прокуратурата до съдия Хинов, става ясно, че има атака на враговете на шефа на Върховния касационен съд Лозан Панов срещу него. Защо е това? Той отдавна е трън в очите. Той е много учудващо, защото той е пращал много такива проверки, включително в нашия Софийския апелативен съд, и никога никой не е реагирал по този начин. Сега ние можем само да предполагаме, но хората не са длъжни да знаят, но 2015 година колегата Лозан Панов беше предложен за председател на Върховния касационен съд. Той имаше конкуренция, подкрепена от съдиите, пак от този съд. Друг много уважаван наша колега Павлина Панова, която сега стане конституционен съдия. И мога да ви кажа, че тогава дори съюзът на съдиите, който винаги казват, че нали, така. Много лоши неща за него. Тогава съюзът на съдиите беше срещу избора на съдия Панов. И пак подчертавам нещо подобно на градски съд. Не защото човекът е лош, не защото ние не го уважаваме като колега, а просто защото той беше натрапен от хората, които в общи линии бяха тъй наречената групата на главния прокурор. Цацаров. Да. Настоящия главен прокурор. И се очакваше едва ли не, че Лозан Панов ще продължи линията на Цацаров. Да, ще изпълнява каквото му кажат, ще слушка. Оказа се, че обратното, и нашата интерпретация, без претенции това да е всеобща, но на огромния брой колеги, които познаваме, че те няма да му простят, че тези, които го издигнаха, той сега не желае да работи заедно с тях. Въпреки че един председател на Върховен съд, хората, ако си мислят, че той може да ходи и да нарежда на съдиите по делата, това много трудно става. И ако тук там е пробие, при толкова много съдии, на които са стигнали върха на професионалната си кариера, много трудно може да се въздейства. Съдът, за разлика от прокуратурата, не е централизиран и няма тази иерархия, която е в прокуратурата. Добре. Много ви благодаря, съдия Куцкова. Само с една дума, историята с апартамента на министър Горанов. Как ви звучи? Наистина с едно изречение. Неискрено ми звучи. Не го казвам като съдия, а като гражданин и избирател, който наблюдава как отговарят хората във властта. Много благодаря. Това беше съдия Нели Куцкова.